Е, уважаеми зрители, тук при нас е Бела Си, да ни зареди с добро настроение. Много добре се познаваме. Ти си наша близка приятелка. Щастливи сме да те видим и тази сутрин в кафенето на Бай Сандо. Абсолютно. И аз много се радвам да открием сезона. Закрихме летния сезон. Видях, сега си в други телевизии те видях. Видя ли ме? Видях, да. Ревнуваш ли? Аз след, да. Не ревнувам. Не ревнуваш. Начина, по който зачести при нас, почва да ме кара да си мисля глупости. Ау! Аз заради тебе, бе, Бай Сандо. Виж, заради тебе даже рано сутринта станах на Контикса, на Класикса, да съм оранжевка, така да изплатни шоко. Изключително опасно е то. Така ли? Да. Нали знаеш на биковете, какво им показват? Точно, и те искат на мушкат. Те мушкат с рогата. Е, това е същото. Само, че на мен ми се иска да прекъсна този разговор, Бай Сандо. И както обещах на нашите зрители, Бай Сандо разказваше преди рекламите за българското Черноморие. Но аз подочух, ти ми каза, че си била и ти на българското Черноморие, но не си разочарована от това. Въобще, Бай Сандо, защо ни плюш Черноморието? Толкова ни е хубаво Черноморие. Аз бях в обзор. Не чупаха ми нервите, няма къде си остава колата. Искат да ида, да плащам, а не оставили място за паркиране. Е, с какво да ходим, с катери? Еми, сега... Тогава трябва да направят конюшни. Ми да, в това отношение си прав. Наистина е трудно за паркирането, обаче много са дигнали нивото. Аз бях в обзор. И между другото в обзор съм хорила последно, като бях сигурно е такава малка. От пионерския хор навориха там с огромни групи. Хорихме в едни такива огромни общежития места. Спяхме 12 човека в стая. Имам страхотни готини спомени от там. Обаче обзор е станал разкошен. Бяхме в един супер хотел. Такава хубава храна. Еми да, точно на плажната ивица. Казват, че е на Бойко Борисов. Не е на Бойко. Така твърдят. Не, лъжат. Ма те са три, значи другия е бил него. Всичко е на Бойко. Ти ако ги питаш, всичко е на Бойко и на поредния премиер, който сега ще. А ние също сме на Бойко. И точно, да. Еми така. Бойкова държава сме. Господ да ме убие. Не, моля, че са не дей, трябваш ми тук. Не може да те убива Господ. И знаеш какво? И ми трябваше и такъв, какъвто си искам да те почерпя с швейцарски бомбонки. Нали знаеш, че аз като дойда? Деца вика, че вермена донесеш, няма се отказа. Ще хапнеш, нали? Да. Първо на дамите, заповядай, скъпа. Благодаря ти, Бела. Разкошни са швейцарски бомбонки. Швейцарски какво правят? Шоколад и часовници. Да. Заповядай, искам така наблизко, с много любов да те почерпя. Седни при мен, мой живот, бе. Ох, на дяда! Ох, на дяда! Така да ти върви целият сезон с такива мацки, с шоколари, с целувки. Да, ти си в първата седмица, браво. Така ли? Много са разкошни тия шоколари, аз много ги обичам. Няма да идваш повече с тази рокля. Няма ли? Що? Ще развалим предаването. Червена точка, служете. Кикър човекоя, да си виждал ли си как скача? Не. По 8-9 метра му е скок. Ау! Ти на 6 метра. И се стоварва в разкошутата. Стоварва се в разкошутата. И край. Оглъзваш. Само гръбнака остава, разбираш? Леле. Опасен е, Бай Сандо. Добре, че тук нямаме 9 метра, Бай Сандо, да ги скачаш сега. Та така, Лъвчо, да ти кажа аз на тебе. Много хубаво ми беше на Черно море. На нашото Черноморие, като нашото друго няма, аз години наред винаги съм си мислила, че не става тук, защото и храната, и гостите, и това, и онова. Беше страхотно. Обслужването беше перфектно. Времето така иначе си беше идеално. Плажа беше чист, водата беше хубава. Нямаше такива, защото в обзор, нали, не е като на Слънчев бряг или нещо, ступци, дискотеките да блъскат. Заспиваш се нормално, лягаш се нормално. Наистина страхотна храна. Аз трябва да кажа, че съм впечатлена. Навсякъде е българско Черноморие, навсякъде е добро яденето. Да, да, наистина е така. Наистина и по море е много хубаво яденето, но тормоза с това е друг. Да, да. Ама 10 дена не ми стигнаха. Не ми стигнаха да си почина. А, 5 дена се дена. Беше? Еми да, имах паркинг. Успяхме да намерим паркинг. Но като тръгваш да вечераш, отиваш да се разходиш. Бай Сандо не иска да не се разхожда. Не само аз, никой няма късмет. Аз ако го бях фанала, примерно ако беше в обзор, знаеш как ще да те фана по дръжка да те разкарвам по 4 км на ден след вечеря, така с храносмилателно. Вярваш ли, че като говориш това? Аз съм 4 км ще вървя пеш. Знаеш колко хубаво, Бай Сандо. Ти не си добре, бе. Аз ще чакам в капанчето, ти се разходи и се върни. Оле, Боже, аз така правих. Плуват, пекат, са ходят, аз седа в капанчето. Да, ми ти с това нямаш тен. Хората. И що да имам? Тен едно време е било срамно да имаш. Аристократите са бели. Оние дето берат памука, те са с тен. Прав си. Аз между другото, като бях в Тайланд, като си говорихме, те казват, ние и вас, европейците, не може да ви разбереме. Вие лежите и се пържите часове, наред да станете черни и кафяви, което за нас е абсолютно отвратително нещо. Разбира се. Бях в някакъв шофьор на лодка, трябваше да ни извозва на някъде си. Гледам, една нинджа пристига.
А той от тук до тук. Да. Mm-hmm. Само едни очи виждаш. Целия до тук в някакви клинове с някакви шапки. Викам, кой си той? Добър ден. Викам, кой си ти? Аз не мога да познае. Махна това. Викам, а, здравей, шофьора. Викам, защо така са дигизирал? Е, той вика, ми за нас това е ужасно да сме черни. Защото при нас е имидж страхотен, ако си бял. Да, само хората на плантацията. Европа, е да, на плантацията са черни и кафеви, да. И такива. Обаче, колкото който е с големи крака, 41-ви номер жени, да. И мъже 45-ти, се смятат за крепостни селяни. Поколея наред са натискали лопатата. Малки крака са аристократите. Малки бели ръчички. Да. Затова свират на пиано. Та е тая работа, тия ръчища, фанал от кирка, как ще свириш? Как ще свириш Бетовен ти? Няма само за крака. Ето това искам да кажа. Бела, на българското Черноморие дойделите и вдъхновение за нова песен, за нов музикален проект. Не вярвам. Да, ти, не, точно някой, бар, някой прав младеж, си. Защото той е известно и с хубави младежи нашето Черноморие. Е, имаше много сплакнише. Това искам да чуя, бе. Ама те, аз това го наблюдавах и го гледах като бях 20 годишна. Сега какво да гледаш младежите? Сега участваш направо, не гледаш. Тогава си гледала. Абе, дай Боже всеки му. Дай Боже всеки му. Аз така казвам. Не, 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 не. Е, наистина много хубави, хубави мъже, жени имаме. Наистина България, аз мога да кажа, изплаквам. И аз харесвам жените главно. Да. Мъжете не мога. Е, не, не, сега визуално, като видиш, че е някакъв хубав мъж, няма ли да кажеш, евала бе, моето момче, хубав си. Аз като видя красива жена, наистина, дори ми се е случвало да отида да кажа, прекрасна сте. А това комплимент от жена да получиш, това е двойен или троен комплимент, защото да. Жените, нали, сме един вид конкуренти, така то някакъв неписан закон, че тя, нали, трябва да се сравнява. Има две жените непрекъснато се хапат. Е, да, да. Ти знаеш какво? Една жена нощно време, като излезе на дискотека или на ресторант, тя не се облича да те впечатли тебе. Тя се облича да впечатли друга жена. Разбираш, защото конкуренция. Не, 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 това е конкуренция за дрехи. Виж колко съм хубава, виж последния модел рокля, хубава чанта с хубави обувки. Ние се обличаме за жените. Ние са... Как си на вас намери партньор, интересува с като не иска да впечатли мъжете? Как си намери партньор, като не иска да впечатли мъжете? Те мъжете не се впечатляват от дрехи, от туалети, те се впечатляват от форми. Ти мене, като влязах, къде погледна първо? Формите. Не, ето. Няма се лъжим. Еми така е. Много абсолютно. Удобна тая рокля. Абсолютно. Ластична, много лесна на гърб. Аз много исках ти много да ми закупчеш ципа, обаче... Без обаче ципця ластична излиза бе. Гъвкава съм, успях сама да се закупчея ципчета. О, майко. Това е дет, всеки ден си правила гимнастика 4 км и затова. Да. Аз не мога да си вържа обувки. Това е сам да трябва да го... Аз като... Да, не знам, днеското подивява ми, не подивява, да. След българското Черноморие, къде беше? Вярвате ли ми хора, аз буквално 6 часа след като напуснах България, вече забрах, че съм била на почивка. Защото тръгнах да летя аз от София, съвсем нормално, културно за Швейцария, 10 вечерта трябваше да пристигна през Виена. Да. А с смяна? С смяна. И аз така пътувах, ужасна работа. Ужасно. И трябваше по най-бързия начин да се прибера, да си сменя куфърчето, да си взема рокличките, инструментите, кабелчетата и да тръгна след 4 часа на летището за Истанбул. Имах полет, много важна сватба. Едни от най-такива важните мои клиенти в Турция, които са страхотни хора, жениха сина си. Казаха, Бела, искаме ти да си на сватба. Те са към нямате никакъв проблем. Пристигам на летището в Цюрих, куфъра го нема. Къде е този куфър? Ми не знаем. Попълвах до 12 часа сутринта формуляри, вечерта формуляри. Какъв е куфъра, какъв цвят? Имате ли снимка на куфъра? Вярваш ли ми, имам 30 000 снимки в телефона си и нямам една снимка ма, на този мой се снима с куфър. Е, кажи ми. Да. Това идиоти ли да. Са, бе? И този куфър изчезна безследно. Вътре ми е айпада, кабелите, дрехите, обувки, целият ми репертуар, всичко, което използвам аз за участие в този прословут изчезнал куфър. Никой не го знае този куфър къде е. Аз по някакъв си начин успях да се мобилизирам. Намерих, с телефони съм работила, вярвате ли или не, включвах си телефоните с кабели, специални удължители, за да мога да изкарам вечерта. Хеле, получи се. Успя ли да отидеш в Истанбул? Отидах, свирих, разбих ги. Стара рокля, турците ще много ценат. А, с по-хубаво, по-лъскавка бях. Така, една много ценат, елегантна. Такива тесни ценат те. Много ценят. Ама ще е син задника от щипани. Щипат? Аз съм виждал. Да, а преди като бях така по-пухкавка, таксиметровите... Ептен щипат. Чок гюзел, машала, машала, чок гюзел. Чок гюзел къс. Да. И като отслабнах 15 кг, никой вече не ми свири. Ама в Сърбия па ще издат. На две места в Европа щипат. В Турция и в Сърбия. Така ли? Още, да. В Сърбия, в Швейцарците. В Швейцария има много сърби, да са не са ощипали.
Да. Кеф му е. Добре, как... Това е дед Пармак, му викат мен. Не знаеш това, дето шляп, погазай. А, шляп, да. И сърбите го правят. Ми в Швейцария толкова сърби един има още по. Не знам. Е, те на... е, там те... са... Извън Сърбия те са скитасват малко, нали? Да, и чакай да ти разправям. Значи, такъв стрес, такова нещо, обаче аз пък, защото така хубаво си бях отпочинала от България, въобще не ми пукаше. Отидах си в Турция, изпях си песничката, ожени ги тия двамата хубавци, бяха наистина разкошни, прекрасни. Добре, какво облече? Как роклята ти къде беше? Еми, те да няма само един куфар дрехи. Аз имам още много дрехи вкъщи. Аз като я гледам, тя не може да си отвори гардероба. Има така работа. Обаче, знаеш какво, той имаше дрес-код. Аз трябва да пратя с коя рок, снимка на коя, с коя рокля ще бъда, защото всичко трябва да се координира. Да. За да не съм по-хубава от булката, сакън. Нали, да. Сещаш? Всички случаи си била по-хубава от булката. Еми, имаше така за едни работа. Компири, да. Не ми се говори. Хубавка, хубавка беше булката. Ми младо момиче, бе, те младите са винаги всичките хубави. И аз сложих една друга рокля, която така разрових, нали, архива, намерих нещо пасна, нали, да не е чак така да се набива много на очи. Много ме харесаха, да. Обаче напрежението си беше напрежение. Справи са ни българките, с какво ли не се справяме, през какво ли не минаваме. Мичи как? Е, това е, да, честито. Това е. Каквото било, куфар, муфар... Тия три бели коса, ма новите деца са оттам, а те не са броят, защото... Виждам само руси, бели не виждам. Да, добре, хубаво. Правилно. Русо гладно нема. Рус, това е. Аз това съм руса. Един казал, а русо да е, ако ще лъв да е. А, така. Значи, ако в една стая има две легла. Да. Тук се вижда руса грива, тук се вижда черна. Той, да, ще легне при лъва. Да. Защото е русо. Е... А това, че ще го изде, това е отделно. Е, това няма значение. Но важно е там да иде. Да, да, да. Е, затова. Славянки, това идва от славянките. Да, да. Славянките били руси, нашите идват прабългарите черни. Mm-hmm. Както знаем, противоположностите се привличат. Да. И както е казал Радой Ранин, дошли българи и на полянките налегнали славянките. А-а-а. Тури вади, тури вади. Накрая се наплодили и чукундури. И най-вече завистливи. Това е преразказано стихотворението на Радой Ранен. Да. Хем мързеливи, хем не знам какви и най-вече завистливи. Най-вече завистливи. Ми, това не е чара. А, в Турция... Сериозна нация. Аз обичам българската панация. Със всичките и недостатъци. Еми да. Защото аз съм си фактически байганю, нали? Абе, кръвта вода не става, каквото ще да е. Виж, аз обикалям навсякъде. Не знам, където и да е, българското си е българско. С такава радост идвам тук. Хеле, като си вляза в къщи, като си отворя вратата, като каже, ей, аз си поздравявам апартамента. Здравей, миличко. Като тръгна, ай, реча, миличко, ще се видим скоро. Толкова ми е мило и толкова ми е драго да съм в България. Без значение, дупките, ремонтите, злобата, това и онова. Нашто си е нашо, бе, човек. Няма паветата как да си... в центъра. Да. Купони... Направиха ли ги тия жълти павета, че не съм се нашите появявала? Купони... Как пред Народното събрание това? Да, оправиха ли ги? Не. Не? Не, аз за това отдея половин час говорих, така, с касака ми нервите. Целият център там не може да се влиза. И 6 септември има на едно място затворено, да, и е страшно. Чудо е. Страшно е просто. Тапанари, кога ти кажа? Пелия, ми разкажи една сватба в Турция, една сватба в България. По какво си приличат и по какво се различават? По гюбеците. Същите са, бе, бай, Сандо, само че едното е на турски гюбек, другото е на български. Нали? На българските сватби, истинските, няма гюбеци. Не. Не. Има чат-пат хоро, примерно, някое хоро. Между другото, аз съм е широко така музикално спектърна, така че от всичко по-малко. И ACDC им пея, и Славка Калчева им пея. А ти пя ли им и... шакатъм? А не, обаче си Марика Сенегери Фандакара. Ама само една турска песен. Е, нищо, нищо не разбирам какво пея на турски. Турците като дойдат при мен, викам, чакай, аз не говоря. Ма как не говориш, че до сега пея на турски? Викам ти, мани, че пея, аз като пея, аз да пея не на италиански, ама нищо не знам. Точно, да. Много са им хубави там сватбите, понеже аз работя в един такъв екип от хора, които наистина дават всичко от себе си, защото като са решили да се женят, се раздават на макс, да, и финансово, и визуално трябва да изглежда като... Ама тя е богата държава, бе. Първи последния път. Това не, да, е България, бе. Да, да. 80 милиона богата, страшно, държава, бе. Да, наистина. Да. Обаче пък и нашите сватби не отстъпват по-назад. Ти знаеш ли каква сватба свирих аз оня ден? Не. Ще ти падне шапката. Направо е нещо уникално. Това е като приказка. София ли? София. Българ. В София, българска сватба. Влизаш и имаш чувството, че си... Те глини са кредит ипотечен. Каква лихва?
С каква лихва? Сега по едно ще е добра два, ама да. Ще стане по-голто, да. Че да ги дигат. Беше уникална сватбата, между другото. Разбираш, толкова красиво беше направо. Влизаш и мислиш, че си в приказка. Наистина, трябва да... Аз, между другото, съм го заснела и трябва да ви покажем как и саундчек правя в момента, в който се подреждам за пеене и за свирене. Естествено, виновника за тази сватба е много обичани от мен, Христо Димитров. Той така каза, Бела, ти трябва да свириш на тази сватба, защото ти би пасвала да. Абсолютно. И то си беше като Алиса в Страната на чудесата. Ама таваните, ни цветя, ни свещи, ни лампи, един огромен, като мраморен. Той а имаш ли нашите децаха ли народните танци? Танцуваха и хоро играха. Да. Тя беше такава интернационална. Имаше 4-5 англоговорящи, но останалите бяха от нашите. И си танцуваха, и си се веселиха, и така както ние умеем да се веселиме. Да. Много хубава сватбичка стана. Аз съм качила, между другото, в интернет пространството част, малък фрагмент от песничката, която пях. Ти приятелка ли си ми в Фейсбук? Аз съм ти не само във Фейсбук, приятелка. Не, аз за Фейсбук да видя това, искам да кажа. Да. Добре, мисля, ще го видя. Ще да. Го качила. Ма ние тук ще го видим. А, добре. Да. Радвам се. Просто е разкошно. Наистина беше уникална сватба. Много така. И как много се чувстваш като пееш на такава сватба, Бела? Много съм притеснена, бе. Не знам, аз като в България. Винаги ли си притеснена? Винаги съм притеснена. Значи тук в стомаха, като почнат ни пеперудки, но това е хубаво. В момента, почнат в който... Почнат ни пеперудите, работата отива на изоигащ. Не. Ами те пеперуди при женица така. Да, не. Други са тия пеперуди. Тия са музикални пеперуди. Тия са бръмбари. Те са тук горе бръмбарите. Не дей. Но тези пеперуди в стомаха изчезнат ли, значи аз трябва да спирам да се занимавам с музика. Това е една тръпка. Бай, Сандо, ти имаш по същия начин, като излизаш на сцена. Не, ми друго имаш, не знам. Ми не знам кой имам. Какво усещаш тук в корема? В корема нищо. А къде усещаш преди да излезнеш на сцена, Байсан? Ами, то е смущение, въпреки 40-те години. Ами да, де. Е смущение, ама то не е корема. Къде го усещаш ти? Ами така, едно като притеснен съм. На корема ми няма нищо. Ай, не, локализирай, кажи някъде. В ухото? Не, в ухото, бе. Ти не ти ли се случва така да си, нека си притеснен, да си несигурен за нещо? Ами да. Ей, тук не ти ли е? И в момента, в който ме удари прожектора, това изчезва. Точно. Абсолютно също. Да. Аз, между другото, в петък имах едно участие. Не знам какъв беше тоя петък, какво беше. Нито пълнува, ни от мен не ми влияят тези неща. Събурих се с някакво главоболие. Аз главоболие нямам. Цял ден не спря. Аз по принцип и хапчета не пия. Викам, ще мине. Оставам го на самотек само да се оправи. Както е дошло, така ще си отиде. Няма бе човек. Цял ден тая глава пулсира. Дори реших, че няма да ям цял ден нищо, да си пречистя организма. Нищо не се случва. В момента, в който седнах на това пиано, 30 секунди, минута. Всичко мина. Е, музиката всичко лекува. Мина. Това е такъв може лек. Може ли минава кръвно? Не. Ти то аз... знаеш. Ми то се усеща. Ами, усеща се. Да. Някой не се усеща. Усеща друг, който знае, че дига и като му кажат какви са и после вече това свързва връзката, причинно-следствената връзка и знае. Да. Няма такова нещо. В началото човек не знае, когато то може да е един път само, ама да дигнеш, трябва да се внимава. Да. Аз си го обяснявам с това, че много пътувах. Аз постоянно... А стрес, това също е стрес. Ми да, аз за 3 дена пак, за 2 дена 3 държави. Питам те, защо от обзор не отиде направо в Истанбул, ами отиде се ръгна по уния чукари в Швейцария. Така се обърни каруцата пътища много. И аз го мислих. Его къде е? Знам. Обаче аз лодка с... може да идиш. Знам. И пиша и на автостоп можех да отида. Да. И с Камила. Обаче преди да ни кажеш за обзор, защо не си отишла направо в Истанбул, искам да видим и кадри от сватбата Байсан. Да, виж сега сватбата страхотна беше между. Нека да видим кадри от сватбата. На една прекрасна сватба. Просто е божествено. Още не съм готова. Преди няколко секунди си направих саундчека. Приготвих се. Искам да използвам момента, преди да са пристигнали гостите, да ви покажа колко е райско тук. Всичко е в бяло. Не можахте да видите торта. Преди малко имаше една страхотна торта, но аз съм е заснела, ще ви я покажа. Гостите са тук. Тук ще са младоженците. Аз няма да съм комата, но пък не би било зле да седя и аз на тази маса. Наистина е гениално, разкошно е. Такава красота съм виждала, между другото, само в Кемпински хотел в Истанбул. Тавана е върховен. Виж, направо е разкош. А ето там
Има едно пиано, моето пиано. Ще започна малко по-късно. Имаме голяма програма с много танци, с много изненари. Аз започвам в 10 часа вечерта. Не знам дали ще имам възможност да снимам, но пък със сигурност това видео, което в момента заснимам, ще ви го посна, за да видите в какъв рай свиря. Целувам ви и ви прегръщам. Чао! Наистина изглежда приказно, да. А цветята истински ли са? Не. Представи си пък, ако бяха истински, щеше да. Това те е ще цяло... вътре да, от въглеродния двокис да умрат. Точно, да. Толкова много лили... цветя. Щяхме те само нощем отделят кислород. Знам. Значи, колкото е по-хубава сватбата и по-приятно преживяването, толкова е по-тежко при развода после. Защото имаш много такива свидни спомени. Да. Когато е била по-спокойно, барем не тая яд. Да. Дадеш 30 000, 40 000 лева за сватба, да. И после да се разведеш, това е чиста загуба. Ами да. Все едно парите си ги пуснал в канал. Ага. Ми те, нали казват какво романтик, било сватбата? Двама луди, 200 гладни. Да. То това е в общи линии сватбата. Ами виж какво ще ти кажа. Романтиката е между двамата влюбени през деня и вечер в леглото. Да. А това с парите няма никаква романтика. Да. Това си е чиста економика. Да, в Швейцария има така наречения Гютертренунг. Това е един договор, който си подписват между мъжа и жената. И 80% от швейцарците го правят това нещо. Аз не мога да правя. Ами, това е твое, това е мое. Значи, ние като се ожениме с теб, това си остава за мен, това си остава за теб. Ако нещо създадеме заедно, тогава това ще го дели. Но всеки си знае. А то не е ли така? Да, и аз така има фирма за недвижими имот, тя е брокер. Да. Тя е собствен. Значи, като някакъв имот, към като купуват, тия неща се проверяват. Да. И освен нотариуса, че проверява на чие име и кога е придобито, да. Проверява има ли договор. Има договор, който примерно се казва. Всичко, което придобием по време на брака, жената няма да има претенция, ако се разведем. Ето, да. Ама да, това не си ли е по закон така? Преди ги нямаш тия работи. Така ли? По принцип винаги по време на брака се дели на две. Да, може да каже, мъжа няма да има претенции върху всичко, което са купили по време на брака. Да. Може да каже, всичко, което е по време на брака се дели на две. Може да каже, няма се дели. Може да пише гаража за мене, за тебе пред тротуара. Да. Все едно. Но трябва да го пише преди. В България нямаш такива. Да, сега се въвеждат. Големи къвги, големи разправи. То направо е чудо. Българите се колят за имот. Защото почнаха много да се развеждат. Ами брат с брата са раздели заради тия земи. Значи, какво чудо е. Да, разводите така иначе. И да не се женат. Пак го има този договор. Защото вече законодателството урежда отношението на двойките, които са живяли на семейни начала без брак. Има право и жената на наследство, и мъжа. Това е уредено вече. Така ли? И го имам в закона. Ако имат деца... Или ако нямат... имат, ако нямат, няма. Закона го уредил. Ага. Почти също. Той е като ако си подписал. Все едно си подписал. Да. Закона откъде знае, че са живели заедно? Ми по адресна регистрация сега. Има много начин. Има адресна регистрация. Има... Защото може да е различна адресната регистрация. Да. Разбираш ли? Да. Има... Когато, примерно, мъжа каза, ние живяхме заедно 5 години тука. Докажи. И докажи, идват 5 души свидетели и казват да. После отиват комшиите и казват да, тука живяха. Да.
Това не е нещо, което човек да се страхува да го каже, примерно, вие видяхте ли го да краде колата и сега ще кажа, че не съм видел да не ме закача. Това е нормално, ами тук живееха, да. По Швейцария, знаеш какво правят? Като са ожени, примерно някаква чужденка, рускина, като са фани за някакъв швейцарец. И ако има някаква възрастова разлика, така по-големичка, иска да проверят често. Доста често, да, такива аранжирани бракове. Подписват си, примерно, мацката плаща на мъжа, наистина 20 000 франка, да. За да може да подпише. 5 години трябва да живеят заедно, да живеят, да. Обаче швейцарците, знаеш какво правят? Пращат проверка. Дали живеят заедно? Да. Праща един полицай, той влиза вътре, влиза при, в спалнята. Първо да види дали има... Женска част. Дали има, да, 4-2 възглавнички, ляво-дясно, 2 шкафчета, така. Влиза в банята, да види дали има четка за зъби. Да. Отваря шкафчета, гардеробчета, да се провери дали този човек, тая жена или, примерно, дали живеят заедно. Да. Знаеш какви проверки правят? Страшно. Да, за да не им дават... И така, без очакване, без предупреждение, просто добър ден сутринта, една приятелка така се е проверявали. За сватбите и за любовта по света и у нас ще продължим след нашите реклами. Ще ни разкажеш и за твоите нови вдъхновения. Добре. Ами, Бела, ние си говорим за сватби, за любов, обаче тук Бай Сандо е голям практик в тая област. Аз се женил няколко пъти. Знам, да, обаче ми е странно, че така си се променил с времето. Значи, когато човек има прекалено много сблъсъци с другата част от човечеството, в крайна сметка е омерзен. Добре, че сме само две части. Да. Не, вече не сме две. Е. Вече сме 18. Е, не сме 18. Ако ма ми кажеш колко пола има, ще удрежа главата тук. Аз казвам, да, аз лично има. Смятам, че има два пола, това ти е. Ти мога да смяташ всичко, ама да. Са 20. Както ти казваш, Библията според мен. Библията са два, мъжки и женски. Да, и там нататък всичкото е гарнитура. За Библията много може да се оспори, да. Защото тя е писана първо 100 години след събитията с Христос, да. Второ от хора, които въобще не са били живи по това време. Mm-hmm. И от тук нататък иди, че и вярвай. Освен това, всеки от тях е искал да остане в историята и е писал. Въобще, колко е верно, не казвам, че всичко е неверно. Но ако някой твърди, че всичко е верно, е тъп. Нали така? Ще ви Библията сега. Ти си мнителен към всяка една информация. Да. Всяка информация. Проверява всяка една информация. Ни на вестници, ни на Библия. Кой ме научи? Живота. Трябва да се проверява. По мое време Ленин беше обявен за най-големия гений и светец в света. Отказа се, че това е садистично, сифилистично старче, което, благодарение на което са убити много хора, включително и деца. Цялото царско семейство имало 5 деца, са застреляни и децата. Защото са от царското семейство. Без нищо да направят. Да. Всичките тия кадети, есери, кадетите са такива, деца учили за офицери. Те са му помогнали при атаката на Зимния дворец, когато революцията става. Да. Един по един всичко е махнато после. Да. Дворяните, които са му пращали пари, с какви пари е живял според тебе Ленин в Лондон и в Полша? Това не са били социалистическа Полша. Това са капиталисти и Англия. Плаща се на хотел, цака се за ядене, нема мърдане. Да се качиш на файтона, цакаш. Аристокрацията в Русия, дворяните му пращали пари, защото са надявали, те са мразили императора. И тя ги избива после. Значи, докато не проверих, не четох, не се заврях хора, които са писали летописи и книги. Ама каква е вероятността да е вярно? Всичките тия летописи и така. Ами защото това са документи. Да. То не е художествена литература, как Ленин целуна Надежда Крупская. Няма такива работи. Да. Хората пишат документи, кога е излязало заседанието на Политбюро, за да не присъства на подписването на едиква си присъда, но е казал преди това, че трябва да се направи. И че ако не се направи, тежкови. Кога е лично? Мамата се страга. Той е казал, в никакъв случай не слагайте Сталин. Да. Има ги тия неща са написани. Те не са измислени от свети Тома или там тия Евангелието на Тома, който е роден 90 години след като Исус е разпънат. Нали? Да. Тая работа още е. Така че тия неща ме накараха да проверявам. Докато не видя документи и факти. Както и не повярва, днес е кръстов ден. И Бай Сандо изобщо не повярва, че... не повярва, казва, че е глупост поверието, което се казва Слънцето тръгва назад. Да. Така ли? Слънцето не може да тръгне на никъде.
Да. Днес започва, да, есента. Есента започва, да, деня става по-кратък. Ако искате, идете до обсерваторията. Тя е в парка на Свободата, му викаха едно време, сега е Борисова градина. И там ще ви кажат, че то не мърда. Да. Това е положението. Също както на Дони трябва му се каже, че Луната не може да спи. А ти работиш само с факти. Това е. Искам. В последните години. Последните години от живота си искам да не се самозаблуждавам. Да. Искам да не вярвам в разни истини, които са изключително съмнителни. Искам да се уверявам сам. Да. Докато не я чух да пее, не повярвам. Миналия път, дето не и на песен пя, да. Имах в главата си едно. Съмнение, такова отношение. Кой някакви песни е надробила там? Знаеш как ги харесват, бе? Харесва. Она, което чух, много ми харесва. Да, да. Всичките много как ги беше харесва. Она? Искаш ли сама ли? Горе главата. Малко. Може. Как се кажеш тази песен? Сама ли? Не. Горе главата. Скитница. Скитница беше много. Запомних я. Да, и ми харесва. Но преди това си викам, седела там от пандемията, шашардисала се, защото ги затвориха и тех вътре. Да. И кой знае, кой е надробила. Да. Ама то всичките хора на изкуство, ние само тогава бълвахме. То беше чудо, че казах. Аз не бълвах. Няма усе не си бълвал. По време на пандемията нищо не бълвах. Ние си имахме предавания. Да, верно. Искаш ли, Бела, да поздравиш нашите зрители и Бай Сандо? Малко с част от твоя песен. Искам песен, да. Да, с Скитница. Айде с част от Скитница. Ами ако е тук, давайте тази, че тя ми много ареса. Да си ми жив и здрав, много ми легна на сърце Скитница. Нали? Да. Ама аз там ще съм ти в гръб. Аз ще сипам шампанско, ти че ми пееш Скитница. Да, добре, супер. Поздравявам те, Бай Сандо. Бела, аз искам тук наживо да го поздравиш. Стига, аз мисля, че ще пуснете видео. Не, различно е. Сама съм сега в безлунната нощ. Звездите дори те ме усещат. Оставихте, мили Бай Сандо, в Скитница аз се превърнах. Коя ме оставила, в Скитница се превърнала? Коя не ме е оставила, човек е станала. Да. Аз мисля, че ще пуснете видео, защото имахме малък фрагмент от видеото за Скитница. Ей, така наживо е най-добре. Да. Аз мисля, че пуснах. Аз трябваше до тебе да седна, така да ти мърчам и да така, ти пея. Фронтално ме бие звука. Нали? Фронтално ме бие звука. Кажи ни, Бела, още колко ще останеш тук? Какви са плановете ти от тук нататък? Буквално куфър е отново отворен. Отново е събран, защото сега летния сезон свърши. Поне тук не е загубен. Да. А знаеш какво направи? А ти в София живееш ли в Ямбол сега? Аз съм навсякъде. И в София, в Ямбол. Да. Къде сега живееш в София, извинявай? Ще ти напиша на SMS адреса. Локация ще ти пратя. Дай ми една локация. Какво става тук сега? Да, до кога ще остава? Флиртуване в ефир се казва това. F-E. Да. И чакай, че забравих мисълта, бе, Бай Сандо. Ти така ме объркваш. Още работа ще забравиш. Апропо за куфъра, чакай малко да ти кажа. Сложила съм си едно чипче сега вътре в този куфър. Да знаеш. Има нова тактика, защото толкова много куфъри се изгубиха. Да. И сега мога да го проследя по всяко време къде се намира този куфър. Значи като бях на Виена на летището, пускам и гледам го, той движи се, приближава към мен. Разбираш? Да. В момента, в който бях в самолета, натискам, пише на 30 метра от вас и викам, значи отдолу в багажното. Да. В момента, в който пристигнах в България, натискам, гледам, пише, че е в България куфъра, викам, значи сме дошли заедно. Много случаи има такива. Много. 1500 куфара само на 3 август са били с австрийските авиокомпании. Ей така в един хангар. И се седат и няма и двама човека са отговорни за подреждането и разпращането на куфарите. Ма тя сега трябва да ти плати фирмата. Да. Еми, аз се принурих да си купя нова машина за работа, защото старата седи вътре в куфара. Ще ти плати, съди ги. Защото трябва да бъдат, защото иначе пак ще ги губят. Да. Грънци или трънци или как се казваше? Нищо няма да ми плати. Не, грънци. Не, аз трябва да попитам, дето, ако повече от не мога да ми кажат, ама трябва да пробвам. Имаш ли документи за това, че ти е откраднат, че си подавала, пазиш ли тия неща? Ами той не е откраднат, той беше изгубен. Значи го няма, пазиш ли ги тия работи? Всичко, билети, всичко си пазим. Еми, аре, подавай, да, това е. Подам. Мода и след една година да дадат, ама ще ти дадат. Да. Ами щом България Air ми платиха самолетния билет, като имаше закъснение, аз не очаквах, значи. Мене на лондонското летище ми дадаха купон за 5 паунда. Ау! Защото закъсня с 2 часа самолета и аз ядах една onion soup. Лучена супа. Отвратителна. Нали? Нали? Лучена супа. Това па как? Ами не, за 5 паунда, какво друго? Толкова, брат, че. Onion soup. Иначе трябва да си го тура в джоба, той е лище, не е паунди. Да. И да го донеса тук и да го фърла. Ваучерче. Да. Викам, че нещо да си подхапна. Onion soup. Викам, давай.
Ужас. Да. И от куфара, за къде седи куфара сега? Ами не, той първо мина през Берлин куфара, между другото. Ти кажа, аз се върнах оня ден. Куфара сега ще тръгва за Швейцария. Там започват участията. Сега вече зимния сезон започна да се оформя. Започнаха участия в планинските курорти, вече резервациите. О, имаше един планински курорт, който беше много красив. Си ни разказвала за него. Да, и Кщат имат много. Са и Сенк Мориц, и Кщат. В момента стягам палтата, якетата и шушоните там нагоре. Въобще не ми се започва зимния сезон, защото аз не обичам да ми е студено, аз обичам да ми е топличко. Е така. Дай ми лято на мен. Да, и аз предпочитам. Имат парно, ама ще гласуват някакъв закон на обществени места да не е 19 градуса температурата. Ага, да икономисват. Ще икономисват сега вкъщи, не знам. Да, не знам вкъщи колко ще ни остават парното. Аз имам и малки духалки. Такива малки един печици. Един климатик трябва. Туриш... Няма забранено климатици. Тоест не е забранено, но заради да не се нарушава как изглежда сградата. Фасадата. Да. Дори и чиния не можеш да сложиш там. Не, има кондиционери, не или знаеш? Е такова, толкова високо като шкафче, да. Вънка няма нищо. Много хаби това. Само една трабичка отива на балкона. Дама, нали трябва да ти отворя на вратата, за да отиде на балкона. Не, трябва да пробивам балкон. Отворено, то се прави, те го правят. Еми това не е разрешено да се прави. На стъклото е на кръгла. Не може, не е разрешено. Даже вярваш ли ми, аз вкъщи съм се забила пирони, имам картини по стените. В момента, в който реша да си сменям апартамента и съм си боядисала две стени. В момента, в който реша да си сменя апартамента, аз трябва да изчистя сама, трябва да изчистя апартамента основно, и да запълня дупките, където са пироните, където са били, и да замажа стената. Както съм го поела, приела този апартамент, така трябва той да го издам. Той не е собствен, така ли? Е, не. То е, значи какво? Това е нормално да го проведеш. Такъв вид, като си го наела, да. Но какъв е проблема едно стъкълце, като има кръгъл отвор и там стои една тръбичка, после да се слои друго стъкълце. Няма да ми позволят. Кой ще го види? А? Е, как? То такава... И той може да духа лятото хладно, зимата топло. Да. Кондиционер му викаше чочо. Да, да. Няма да ми разрешат. Въобще даже и отчаяни опити не правят. Електрическа печка, духалка. Да. Нафтова печка не дават. Не дава. Имам си една малка духалчица, така лето, като ми стане хладно. Знаеш как стопля хубаво? Много топли, да. Ей, даде, а знаеш колко евтин бензина? Тока в Швейцария. Значи можеш да си да... Да, значи 3 месеца да ми работи духалката, така декември, януари, така да я пускам да си я спирам. Сега не постоянно, но си работи. 3 месеца ми е 90 евро тока за 3 месеца. Значи по 30 евро. Най-много да дигна 120. Той и тук е ефтин тока. Ама това на ден. Да. За битовата е ефтин. Ами на мен не ми е ефтино. Еми не знам какво правите нощем. Кам ти, че тока тук е в сравнение с Европа много ефтин. Добре. Заради атомната централа. Той е микс там. Да. И спокойно мога да си позволим. Аз имам 25 лева ток на месец. Примерно. Аз нямам 25 лева. Майя има 20. А пере и мене и нея. И бумка пералната почти постоянно. И то кое хаби тока? Пералня, котлони, сушуари, фурна, климатик, бойлер. Да, това са нещата, които горят. Да. Лампите чак толкова не. Не. Те не са тя. Така че сравнение с Европа ни е. Така че да. И стягам куфарите, не ми се тръгва. Наистина не ми се тръгва. Едно ми е такова пак тъжничко, пак ще казвам чао на моя апартамент. Но пък предполагам октомври пак ще имам някакъв така малък момент, който да си взема самолетно билече. Аз вече съм пътека октомври, като каза октомври, ти кога ще можеш да се прибереш октомври? Тъй като, както знаеш, правим, имаме 20 години ансамбъл Българа на сцена, нашия юбилей. И ако имаш възможност, много ще се радваме да дойдеш да ни гледаш на 6 октомври. Знам. Кога очаквам във всеки момент дали ще е потвърждение за едно участие, дали ще кажат да или не. И то е горе-долу около тези дати. Тайничко се надявам да кажат, ами Бела, може да ходиш за България. Така че ще си взема билет. Аз съм готова. Просто съм така готова за изстрелване. Да. И хуквам, ако се случи, ако успея така, непременно ще дойда, защото това не трябва да се пропуска. Също имаме и рожденник, нали? Имаме, да. Имаме рожденник. Да. Трябва да празнуваме. Христо Димитров има рожден ден. Христо ли? Да. Ти кога имаш рожден ден, брат? Аз на 12 януари с извинение. Що се извиняваш? Кога го бъдата? Ми, защото не съм октомври. Еми да. Дале. Значи ти какво си? Ти си Козирог? Аз и Джек Лондон и Ваня Цветкова сме на 12 януари. Да. Това е Козироче. Средата. Работарче. Абе, работарче. Напоследък в България стана невъзможно да ходиш да работиш както си се учил. Насякъде вече има едно, всеки както иска, както знае. Да. Оня ден бех на репетиция. Кой накъде може? Ми то така е. Света се обърка, Александър. Не може, така не може.
Аз знам, че не може. Mm-hmm. Може да започне така едно известно време да бъде така, да. И да викаме, а може, може и после се разпада. Да. Всичко ще разпада. Ма ти знаеш, така, че всяка една генерация така говори за по-младите. Аз за работата говоря, не за генерацията. Ама той за, в работата Идър, ти имаше така всичко се променя, така ли? Да. Идър ти имаше. Значи една кола, като нита там, дето държи колелото, примерно трябва да сложи или как си. Те казват и така може, да може. Тя тръгва, прави 1000 км и спира. Да. Да. Не, не спира, колелото се откача. Да, ре. Ако живееш, оживееш. Ако не, да, здраве да имаш, пак ще го занитиш. Не, бай, Сандо, кажи на нашите зрители и на Бела за новия проект, спектакъл, в който участваш. Удървения се казва. Да. Верно ли? Удървен, това е смисъл, има умрял. Това е черен хумор. Да. Анатолий Крим, това е един автор, украинец, който примерно много неща се играят в момента в България негови. Да. Например, изповедта на един целомъдрен женкар, това е за Дон Кихот, се играе в нашия театър, да, и го играе Васил Михайлов. Mm-hmm. На стари години, нали, Дон Кихот се изповядва. Да. И се оказа, че е бил целомъдрен. Но да, жените ходили при него, защото ги уважавал. Да. А не друго. Да. И това е черен хумор. Аз харесвам, винаги съм харесвал черния хумор. Да. Един човек се, мислят го за умрял, вкарват го в моргата, фирмата направила всичко да го погреба, обаче той оживява. Той оживява. Много хубаво имам, имам 2-3 реплики, които много обичам. Mm. Едната е, абе, ела да работиш, вика, при нас, бе. Ние, вика, тука не мога да фалираме. А при нас процесът е постоянен. Света да свърши, мора да настане, ние пак ще сме на печалба. Това е едното. И другото е, жената разбира, че мъжът е оживял и че се намира там в това помещение, деца хладилницата, нали, да говорят. Те от друга страна вече има гости и пият за погребение. Да. Ти че вика, донесох ти нещо да хапиш. А моя герой казва, не се преснете, госпожо. Ние не сме чак такива зверове, пази Боже, да не нахраним един покойник. А, и коя е датата, бай Сандо? 27 септември, ако с кола съм, според мене. Много пак е така ясно. Те са готини много и много бързо работят. Да. Обаче на мен ми се струва малко това време. Не знам, що така ми се струва. Е, живота е бърз. Не бе, аз съм свикнал по друг начин, нямам да работя. Да. Техният начин е друг и аз не мога да го... Не... Приемам го, ще се влеза в това, ще си гледам нещо, колкото мога да направя. Да. Обаче, не е по това... Еми, ти си извън зоната на комфорт, това е, защото ти си свикнал по един начин, ама ти само тогава можеш да развитие, не, да, не, развиш, аз, да се развиваш така нататък. Константин Сергеевич Станиславски, по който работи или Страсбърг, Ал Пачино, Дъстин Хофман, Марлон Брандо, всички са учили по него. Да. Той го е измислил. Да. Излизам на горката Франция и ме чака момичето, защото след малко ще я вкарвам. Тя е седнала долу и си чука с телефона. Да. Отзад колисите. Mm-hmm. До вратата, в която след малко ще влезе. Това не може. Да. Това не може. Mm-hmm. Идваш в 7 без 5. Да. И още с цивилните дрехи по сцената, публиката гледат и е, сега, трак друг дери. Това не може. Ама вика, виждаш, че играхме го. Да! Ама не може. Не може. Бай сам докажа. Защото процента, с който сме играли, когато идваш от трамвая вътре, е 30. Да. Когато стоиш с телефончето до последната секунда е 20, mm-hmm, който си вътре оставил. А трябва да оставиш най-малко 80. Mm-hmm. Това е положението. Не може да се примира с това. Бай Сандо, като не можеш да се примириш с това, предлагам да чуеме песента Горе главата. Да, давай я, да ти пожелаем успех за удървения на 27-ми, каза, нали? Да, бе. Стискаме палци, Бай Сандо. Стискаме палци, а сега се зареждаме с добро настроение. Айде, от Бела си. Странно нещо е живота, на рис от различни дни. Странно нещо е съдбата, днес си весел, утре вриш. Имат ни безумно страшни, краят им не виждаш ти. Късаш нерви, ближеш рани, страдаш и кървиш. Горе е глава.
главата, силен бъди. А, така. Дигна ли главата, бай Сандо? Готов ли си вече? Да, надъха ли се? Да, да, гребена е надигнат, гребена. А, така, а, така. Бела, много ти благодаря, че беше тази сутрин с нас. Пак ли имаш подаръч пак за имам, мене? Пак имам, винаги имам, заповядай. Супер. Да. Много го обичам аз това кремче. Наистина, уникално е. Искам ти кажа, че и Майя каза, че е страшно добро дехидратиращо. Да, страхотно е. Но дехидратираш. Щех да кажа дехидратиращо, а то е хидратиращо. Дехидратиращо. Аз крем в живота си съм ползвал, нали сещате? А, не ползваш ли кремчета? Само нощта. Само нощта. Така, това предава да премина. Много интересно. Крем? Аз не съм първ път чувам, че думата крем е мръсна. Не съм казала, че не, е, какви, искам да благодаря какви на Бел, че е заради с добро настроение. Знаеш ли каква си ти? Каква съм? Като тия в Америка, не вика Емил Кошлуков, през дена кай, ако са по-изрезали банските на плажа и слагат $300 глоба, да? А вечер всички с краката нагоре. А, така. И тя от кои е сега? Значи, правят се на много, правят се на много морални и само като са стърни, видиш какво става. А, така. Същите тия хора. Бре, бре, бай. И тя така. Прави се тук, че крем е мръсна дума, нали? Да. А вечер, кой я знае къде, къде като лисица ходи? Къде пияно баровете? Така, аз. Като лисица. Като лисица. Спазвам някакво лисица. Приличие в ефир, бай Сандо. Да. Че той ефира вече някъде да се видява да спазват приличие. Само при нас. Ама чакай малко. Аз давам добрия пример. Да. Така че... Бела, много ти благодаря. Зареди ни с страхотно настроение, усмивки. Определено зареди и бай Сандо. Ама как? Аз като го гледам, аз още едно бомбонче ще му дам. Ей така, да. Може да поздравиш нашите зрители. Още два шоколадови бомбона и беге веднага. Бягам, преди да избягам. Шоколада действа възбуждащо. Преди да избягам обаче, бай Сандо, искам да ви пожелая на всички вас, които гледате. Добре дошли в есенния сезон. Нека откриеме есения сезон и края на тази година с песен, с добро настроение. Надявам се, че сте имали всички прекрасно лято. Нека да бъдете здрави, щастливи и позитивни и Господа ви благославя. Уважаеми зрители, гледах ви хубави гости ви вода. Кво искате от мене, ме мамо старо? Хубаво се радвахте, още повече искам се радвате. Все хубави хора идват. Още по-хубави също мъже, сега пък съм поканил, ама после ще ви кажа кои, че сега да не би да стане някоя грешка. И пак ще каним Бела да знаете, а пък утре заповядайте в 8:30, каквото можем да сторим за вас. Уважаеми зрители, за ремонтите в София, за хубавите усмивки, да, за сватбите по света и у нас. За кремовете. За кремовете, добре, бай Сандо. И за всичко ще си говорим всяка сутрин в 8:30 в кафенето на бай Сандо. А сега от нас, до нови срещи. Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза.